Италианските власти се борят с най-голямото огнище на новия коронавирус в Европа, като вече има два смъртни случая и близо 80 заразени. Правителството обяви, че блокира достъпа до около дузина населени места в епицентъра на кризата. Десетки хиляди са принудени да останат в градовете си. Здравният министър Роберто Сперенца заяви след извънредна среща на кабинета в Рим, че задачата е да се изолира заразата в колкото е възможно по-ограничена зона. Ако е необходимо, полицейските сили или армията ще бъдат използвани да не се допуска излизане от блокираните райони. Премиерът Джузепе Конте поясни, че мярката ще засегне 10 общини на около 60 км югоизточно от Милано. Италианското правителство също реши да отмени всички спортни мероприятия в Ломбардия и Венето в неделя. Според бюлетин на Световната здравна организация няма друга държава в Европа с толкова много случаи на заболели. Италианските власти все още не знаят как се е разпространил вирусът в страната.